В днешният епизод аз и монстъра ще сме оцеляващи на островът на Survivor. Дали ще успеем да преборим всички в битките и да стигнем до финала, предстои да разберете. Първо ще ни се наложи да играем на отбори, а след това всеки сам за себе си. Кой е най-добрия? Останете до края на видеото, за да разберете. А ако желаете още игри на Roblox, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Който отбор да съм ще спечели? Отбора! Дайте ми да съм в синия, където е пулто. Тим лидер. Аз трябва да си отборник. Не, трябва тим лидер. Гласувай за мен! Гласувам за себе си. Гласувай за мене, бе! Ще гласувам за себе си, ти фред ли си? Бах ти! Аз съм единия лидер. Да, защото аз гласувам за теб. На сините. Така. Избери ме, мембър. Избери ме, мен! Това е като народна топка по-американски. Добре, ето го! А така... Кой да вземем? А, виж какво? А, той е хамстер. Оде. А, Витра, бе, Василий, не е хамстер. Този ще взема. Пича да изглежда като излязъл от World of Warcraft. Трябва да са ни добри съотборниците. И са не имал тим! Кой да взема, монстър е? Ето с сини гиганта. Бурка, изглежда някакъв много пъгна. Гиганта! Ето го. Да. Той искаше зеления! Той искаше зеления. Или жената с слушалките или този отзад? Коя жена с... Аха, добре. Или слушалките или този отзад? Добре, айде слушалките. Този отзад най-с неща, не знам. Не, за нас остана шитъра на този пичер. А, защо отиде там? Единя ни напусна! Тръгна си преди да сме почнали, бах ти предателя! Майната му, ма ние... Ние сме най-малкият отбор. Добре, obstacle course, това е лесно. Добре, тук сега ще трябва да тичаме, монстре. Не ме предавай. Аз съм мега про гига Roblox. Пич, нали знаеш? Mm-hmm. Това е целта, не разбирам, просто да мине. Паркур, да. По възможно най-бързия начин. Ама един по един ли ще редуваме или... Не, мисля, че всички тръгваме заедно. Но да мога да се катерим един върху друг, за да читваме на някои места. Чай да се изкрия чата. Виж го, това нашия! Пише, че няма надежда. Пича танцува... Ай, давай, трима сме. Давай. Не мога... А, не ми даваш. Остава, бе. Чакаме да тръгне. Жълтите заспаха. Не, не! Ще проши обичане. Друг се състезава за нашия отбор! Аре, братленце! Хайде, Расия! Хайде, Расия! Аз съм! Ти си, давай монстре! Не ме предавай, брат ми! Давай! Бро, първи си! Добра маймуна! Триглава, изрудска маймуна! Оп! Ей, какъв професионалист! Браво, монстре! Айде. Браво! Така! Сега е това с слушалките. Да го видим. Да го видим, той трябва да го бъде. Ние имаме две победи имаме до сега. Мале, братчето ми! Мале, той какъв професионалист е! Човек, той читва системата! О, май го е цъкал това сам. Е, тук накрая се прецака. Не, наши би. 3-3! Айде! Аз съм следващия. Ти ако ни провалиш, ще е много жалко. Е, не, то и да загуби, и да не загуби. Айде, някакъв друг игра. Да. Е, то нашия, то е нашия. Аре, брат ми, давай, победи зайчето. Ето бе, пак ще спечели. Мале. Давай, колега. Омага, давай. Омага, колега, да спечели, аз съм. Така, 3, 2, 1, да видим. Ще е мега жалко, ако само ти загубиш от целия отбор. Давай, Васе, втори си за момента. Втори си, а оле. Мале, не, то е някакъв... Структура пред тебе. Да, то е пребозил. Чакай, настигнах го почти. Давай, скочи отгоре. Е, прецаках се накрая, само аз! Леле! Само лидера ни предаде. Леле! Е, няма, този беше някакъв добър. Еми беше колкото мен и това другия, дето бяхме... Имаме най-добрия в сървъра в нашия порт, така че е добре. Да, се опитах като него да играя и затова не ми се получи. Всеки нищо. Да си знае силите. Нали? Пак съм аз, what the fuck, защо? Аз съм най-добрият лидер. Е, виж, той го направи като другия и пред тебе. А, тука губи. Давай, не трябва да падаш никъде.
Добре, би го. Той падна. Айде. Еми, джиджи. Колко пъти трябва да го правя това? Ами, 30 секунди му още. А, нашия се забави. Нашия се забави. Нашия е по-бърз просто. Погледни го, дори се забави за момент. Наравно вървят. О, добре, тук го изпевали. Нашия го късна. Браво, бе! И последен. Или ще си играе до 10 точки, не знам. Ама не, ние ги късаме с много. Мале, Орби, зелените! По два пъти. Без мен. Да, оп, без мен. Оп, ако отбележи точката, ще има игра. Няма да има май. А, ще има! Последна, аз съм! Реванш! Това се, ако пак загубиш, пак е пред теб. Как е пред мен? Този път го направих перфектно, брат! Пред тебе! Е, what? А, падна, ти ще пиш. Не, Василе! Ама... Тя падна също, абе. Ама много говориш, аз съм концентриран! И за това падна, защото се концентрирам. Да! Ужас! Нов лидер! Нищо, виж, поне сме защитени от елиминации. Няма да коментирам. Няма достатъчно играчи, така че елиминацията ще бъде пропусната. Добре. Така, към второто събитие. Ау, още пак такова. Нещо. Това трябва да намерим най-правия път просто. А, един отбор целя го няма. Те са зелените са заминали. И накрая ще трябва да хвърляме такова. Да се борим. Аз не мога да хвърлям. Браво, монстре. Ще ти кажа нещо, на first person трябва да хвърляш по-добре. Аз направо ще се вижда на first person. Така, оу! Ще има размяна! О, не. О, леле, монстре с богом. Не, ще... А, най-добрия ни го няма в отбора. Пича са го изяли вълците. Нищо, Ялек е добър. Да видим новите отбори. И Елото не е зле. О, с тебе съм, аз и Мия. И ти. Срещу... Те да са четирима! Монстър е, трябва да побързаме. А, бъдни брат! Давай! Как си толкова рано, мен не ме пускаше. Аз се заклещих. Добре, преминах! Вземи си такива! Вземи си чувалчета! Бързо! Да, по едно и трябва да носи. Те мамят! Давай! Чакай бе, върни се, не трябва повече, тя го носи. Аре мацка, Давай. А, трябва да се задържи. Була праса! Хвърляй, задържи и се прицелвай. Има ли още? Няма повече. Означава прицели се, бе, как, къде прицелването? Оп, готово! Като задържиш и ти се прави линия! Добре. Водим две! Нищо, така че спокойно. Да! Ели нашата пропуста! Ей, с дърма такава! Монстре, моля да се оцели някой. Това е близкото. Браво! Аз първото го пропуснах, защото забравих как се хвърля. Оп! Давай. Добре! Аз ще опитам да бутна най-трудните отзад. Окей. За вас ще остава по-лесен. Тя засилва. Тази е добра май. Защо? Ти май беше добра. Защо те похвалих? Давай монстре. Браво! Така. Аз ще опитам да оцеля най-отзад това. Добре. Хайде бе! Добрите новини са, че те са бутнали само едно или две. Две са бутнали. На нас остават още две. Бутнали са само най-далечното. Нищо друго не са бутнали. А не, са бутнали второ. Нашата пропуска, брат! Нашата пропуска! Не знам какво и става! Моля ти се. Разчитам на твоите... Колко задържа, бе? Браво, бе! Геймпойнт! Айде ти си, Васе. Лидерът. Взима победата! Хайде! Ау. Така, те сега ще трябва да гласуват. Бързо да търсим талисмани. Пенамерия. О, 200 долара! 200 долара спечелих. Айде, лидерът заслужава този път. Нищо, че на първата игра се изложи. Няма, не виждам. Чакай!
Омага, намерих го! Намерих го! Намерих го! Буквално намерих! Взем го! За тези камък тук! Ей! Сейко! You found a hint! Nice job! А, карта имам! Как да отворя инвентар? О! Ясно намерих! А как да го отворя? Това е хинт, ние трябва да съберем всички хинтове, май. Айде те горе! Location! Там е опатан! Не, на мене ми трябва друго, Аз ще дам къде, ще покажа къде да го изкопаеш. Ама той аз имам! Чакай, имаш ли лопата? Не знам. Е, чакай, взели? То се взима! Чакай, бухни. Къде, откъде се взима? Ето тук, имаш инструмент. Няма пари за лопата. Е, замина. Много се забавихме. Трябваше първо да вземем. Къде ми е това, ама... Чакай, ето сега можем. През дощта. Добре, монстър, взимам лопата, кажи ми къде е. Нищо, аз отивам да си взема моето. Да си взема лопата, откъде си взима тази лопата? Отивам да си взема моето. Ето там, до палатката. До палатката? Няма нищо до палатката. What? Как ти де, ева. Ето, намери го! Сейфи ти! Взех талисман! Чакай, ето тук ми го изкопай, ако можеш. Къде? Ето тук. Копая. Не мога, май само ти можеш да си го изкопаеш. Е да изсъхнеш, бе, дай ми лопата. Отиди да си вземеш. Абе, къде бе? Къде бе? Ето я! Точно пред теб. Ето тук, ето ти лопата. А. Слепец. Бързо. Копай, кажи какво си намерил. Копай, бе. Намерих го нещо. Какво е? Congratulations, vote view. Мога да виждам гласовете на другите. Аааа, измамник? Смамник? Ето няма значение, защото аз имам сейфти. Мото е безполезно на куче, мога да кикна някой между другото. Ууу, добре. Ще оставиш... Ще кикне е тоя. Чакай бе, още не. Аз го вотваме е така просто. Случайно ако го кикват него, защото е от по-добрите. Така, и кикна ли я там? Имам чукче, аз мога да съм съдя. И аз имам чукче. И всичко. Знаеш ли мен да ми даде безполезно? Е. А моето такова беше и тук в камъка, човек, буквално. Или в храста, не знам какво е. А не, ето, vote view. Така ще покажа за кой за кой е гласувал. Та от нашия отбор коя е? Аз мога да ти, между другото, мога да ти дам това. Или просто ти подарих моето нещо. Тя се върна тая! Изгориха я и се върна! Тази имала нещо скрито. О, what? Я аз да не скрия нещо. Бой ли ще правим? Тези ще падат. Това е Fallout. Плочките падат. Всички ли сме се в един отбор все още или вече? Ми не. Всеки за себе си. Вече е... Е тази я изгониха, па се върна и пак си е тръгнала. Кой знае? Сега не знам, обаче... Combined Teams, ето бе, отбори сме пак. Не бе, виж, че не сме, един отбор сме, не четеш ли? Кобе? Мокни, знам. Победителят чете е защитен от гласуване. Аха! Но аз така ли не че съм защитен, така че не ми пука. Кво? Избирам си стълбичка. Оу. А, то така е игра, ясно. Монстъре, чакай ме, брат! Дай да не ходиш към мене! Дай да тръгни на другата страна! Мокни и ще запушвам един. Да! А, защо тръгнеш насам? Тъпа мръсна игра, гадна! Олеле! Давай, аз това го запуших! Само че така дали не запуших вся себе си, не знам. Мале, чакай. Вой. О, да, я мисля, че ще убия. Добре. Аз го изиграх перфектно. Мале, колко много пространство ми остава. О, той обаче може да ми го вземе. И този там може да ми го вземе. Там не си го запушил. Да, този тръгна точно на тук, мизерник.
Тази е добре, една падна. Не, ти може би ще спечелиш. О, този ми тръгна по пътя, мале бах ти мизерника. Еми ще му го запуша и ще се надявам да... да ми стигнат плочките. Трябва да го изиграя максимално. Добре, и на мене ще ми стигнат. Как го отрязах. Край. Монстър, аз ти май ще останем. Май. Добре. Този е вече на ръба. Оп. Сега почвам да ги карам ето така. И натам. Аз не знам колко ги карам вече. А, монстре? Аз майвам най-много. Този му стараха 5. Къде ще ходиш, братчето ми? Чакай да не се запуша сам без да искам. Аз тебе не те гледам, аз ви цъкам просто тук и си убивам. Да, аз имам адски много, Така. На тази там ми останаха малко и на тебе са ти останали малко. Този умря. До тук беше. Добре. А той е при тебе, умира също. Виждам. Еми... А колко са ти останали, бе? Много, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 някъде. Тук при мен проблема е, че някаква просто почва да обикала зад мен и съсипа всичко. Тя си умрява в началото. Добре, знаеш какво? Ела. Ела да ти дам талисмана за такова. Да не те гласуват. Ела. Те не ме гласуват. Абе, за всеки случай. Не искам да те убиват. Заповядай. Спасявам те. Yes, бе. Защото аз си го спечелих. Какво съм? Талисмангел викам. Нищо не разбрах. Талисмангел? Аха, да разбираш нищо. Талисман и ангел. Аз съм твоят ангел пазител. Кой ще изгорим? Ей, изговостра как пристигаме. Водач. Не, само тримали сме, Ане. Дай да изгоним Мия, освен. Или да ня гоним, защото беше Алек от нашата отбор. Алек е добър, Алек трябва да се махне. Добре, айде Алек ще изгоним. Предлагам да си покажеш талисмана. Добре, някой ще яко, ако гласуват за мен и видят, че имам талисман. Пиши ли ти give your safety? Е така, просто едно ще покажа, да е така, за да, да знаят просто. Добре, знае, гласува. Мале, те сега дано гласуват за рандъм. О, тази има Vaudeville Advantage! Ще да, аз гледа... Аз на нея, защото беше от отбора ни. Добре. Което е голяма грешка. Така. Мале, дано не е гласувала за нас. Давай, Залек! Той отива да гласува миличкия с лампичките. Виж го как отива. И че не знае какво го очаква. Айде, аз стивам към урната. Алек. С Богом. Виж го как си го държи. Така. И племенният съвет се произнесе. Той си танцува. Да видим. Стига си го показвал. Използвай го. Няма да го ползвам. Така, първият вод. Отива за Алек. Добре. Вторият вод отива за Ело. Курката. Ай, потанцувай ти с нас, бе. Алек и мощта е веднъж, Алек. Ай, две на две. Кой ли ще сме, бе? Кой ли ще е последния? Сигурно нещо за нас. И ще трябва да играят някаква игра тия двамата. Да, сега ще видим. Не, аз мисля, че е Залек. Така, и... Е, няма, това е... Сега ще го изхвърлят. Равенство. Сега трябва да се гласува между тях.
Защо всички танцуваме на предната линия, само вие си седите, бе? О, те няма да могат да гласуват! Вау. Кое... Мали, мали... И ако пак са наравен, ще се едно в едно. Добре, монстре, гласувай за Алек. Ще ти дам 5 лева. Спри да танцуваш! А, някой пише. Алекс! Пиши Алекс! Време е да направим нещата по-интересни. Не бе, брат! Давай за Алек. Те може би са приятели за това! Аз ще ти призная, гласувах за Алекс, за да е по-интересно. А, за Едно на едно! Две на едно! Гласувах за Ело, за да е по-интересно! Какво ли ще се случи? Последен! Ело! Изгони Ело! Монстър! Не бе, брат, защо? Браво! За минус. Неравен брой са, така че каквото и да стане. Е, не, 2 на 2 бяхме. Не бе, не бяхме 2 на 2. Така. Те не можеха да гласуват. Три вота бяхме, не знам за какво говориш. 4 бяхме. Така, изгасихаме факличката. Или бях някъде, не съм сигурен. 4 бяхме. И чао чао, той вече си тръгна. Той май лефта просто. Еми... А, не, няма. Да се върнем към лагера. Сега си танцувал, бе! Всички танцувал, бе. Оу! Диди! Стената на стените. Копи да патърн! Оу! Темната стена. Ле-ле! Последният печели. Последният печели? А, първият печели. Найс. Ох, това, да знаеш колко го мразя. Да, копикат. Ле-ле. А, защо? Къде ми е скина? Виж ме, виж ме, виж ме. Какво ще се падне? Ле-ле, двама ще умрат. И оставаме на финала. Монстре? Файер. Файер. Капка. Файер. Кокунът. Капка. Кокунът. Баран, готов съм! Айде! Първи! Монстър е втори. И някой от тях ще си замине. Тази до мене. Алек и Мия са на... Не! Алек! Мия се спаси и Алек... Алек и Савина! Савили нещо си. О, виж, нашият отбор стигна до финал! А, между другото. Аааа... Не, защо? Аз не знам, че още играем, бе, ей! Но майка ти са книга. Така... Няма той... игра сега долното, човек, виждаш ли какво става? Еми, джиджи. Чакай, че аз обърках някоя няколко пъти. Аз съм готов! Давай, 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 бият! Не! Монстър загуби. Мале, спечели накрая! Тя... Ти си аз там умрат. Аз цъкам долното, че то ми се мести горното и това няколко пъти го правя просто. Така, последен от тази срещу монстъра, едно в едно. Огън. Мале... Кокунът. Риба. Риба. Банан. Вода. Пак. Риба. Оле, аз обърках едно банан. Кокунът. Риба. Капка. Не, да. Риба. Кокос. Не! Не, за последното! Изрод! Едничко не ми стигна. Айде пак. Яхе. Мале, ние сме 4 вече. Ай, това си носи, аз 5 сме всъщност. Това си го естествено. Е, как го имаш още? Ти не си го използвал? А, да, не, това съм... Само го показвам да си знаете. Е, що не ми го даре, Мизерик, ти имаш такова, дай ми го! Дай ми го!
Върни си ми го! Щом го имаш, стъкни на него и ми го дай! Ей! Бах ти лошия! Искай, искай. Аре, дай ми го, бе! Дарво ти го аз! Спастих те веднъж! Еми, да не си се прецаква. Бах ти, изрода! Аре, ако загубя... Ако загубиш, тая голямата грешка някога ми го дадеш. Повече нищо няма да ти давам. Е, ти вече не можеш да го даваш, то за Мина. Гласувам за Мия. Мия, да. Мали... Упца. Гледай го. Като ти плясна два шамара. Знаеш, че обичам да печеля по нестандартни начини. Повече отколкото да спечеля честно. Използвай го! Използвай го! Няма да го използвам. Плача. Си ден се обаче. О, ти ще видиш другия път. Ще се видим отново. Спокойно. Дишай. Мия! Миче! Следващия път Алекс обаче трябва да го кикнем. Аз ти казах, те заговорничат срещу мен, човек! Не, спокойно, има два вота и за Мия. Е, да, ама... Те са трима! Ние сме двама. С Богом. Не са такива, не спокойно. Бъди спокоен. Чакай, спокойно, не бой се. Да не си ми го дал случайно. Да. Нищо не си ми дал. Дал съм ти го. Не знам, ето цъкам ти гиф. Защо не ти се дава? Защото се дал, а... Тук що ми го даде. Ти се сети кога да ми го дадеш. Ти се сети кога да ми го дадеш. Не! Мисли, че като ти реши, че ще спаси. Ти баваш ли се, бе? Е, ти ми го даде твърде късно! Тя са рандоми, тя до сега не си играха заедно. Добре, и то са... Хем го загубих, хем не те спаси. Еми, честито. Еми, хора, след като бях измамен, време е да видим дали поне монстъра ще спечели. О, а трябва да скочи отгоре. Давай, по-бързо! А, не, това трябва да са бели. Ага, добре, разбрах го. Така, давай. Не! Ако загубиш сега... Бързо. Мале... Ще те ритам в бъбреците. Давай надолу. Нямам да пуш никъде. Това го махни. Отпред. Така, ляво и си готов. А така, браво. Добре, вие сте много изоставащи. Леле, тия до никъде не са я. Мога ли? Не мога. Не, да, чакай, още продължаваме. Стойте. Давай втория рунд. Давай. Да бе, гледах. Те между другото май са по-напред. Не знам. Оп. Не са. Оп. Така. И последно. Браво. Давай пак. Не знам колко трябва да правиш такива, но това ти се падна елементарно. И ти си го прецака. И пак си го прецака. Пред съсредоточен монстър, предател! Оооо! До сега не правихте нищо, ей, какво се правиш, че си добър, бе? Айде... Сега ще намеря защита още една. Стани. Кой спечели? Е, ми взеха и защитата, хем те изгониха. Е, бах ти мълното. Е, ти се сети да ми го дадеш. Ама да, какво как ти го дадах по-късно? По принцип в Survivor няма значение. Вашата семка гадна засъхнала. Аз ти казах, за че трябва... Това камък се криеш. Ама аз ти казах, на мене ми изписа, че трябва да го дадеш или в началото, или... Да. Е, да, бурсук, в подъното на водата може ли да си? Не знам. Как търси спасение сега? търси. Те между другото видяха, че се опита да ме спасиш, така че сега ще ти изгонят. А, те двамата са примейт, ще ти изгонят на 100%. О, курва! Айде... Чакай. Те са си приятели. Не го пиши. Преди не пожела да изгони Малек, Мия щеше да се тръгне сама след като най-вероятно са гаджета. А, вижте. Оле-ле. А, бабата идва... Мали... Монстър с Богом.
Това. Чакай, че кабела на слушалките ми, на която да се оплече. Аре, бе. Ама той ма... За смяна, човек. Айде да видим как ще си тръгнеш. Бега монстър. Не, не, чеки, чеки. Дали бе? Кут. Айде чудовището. Айде чудовището. Това беше. А къде отиде победителката? А! Спаси ни! Не! Спаси ме! Няма. Алек! Монстър е! Няма да си тръгна. Няма да си тръгна. Играта. Ще ме изкарате със сила. Няма да стане. Спри да се движиш! Спри! Ей, те се радват нищо, че... Не! Не, не спри, бе, не съм ти дал да си тръгваш! Приби ми всички! Иземи парите! Не тръгваш! Ама ти така си тръгваш и пак танцуваш. Няма да си тръгна. Айде. Да, да. Заминам. Айде. Изпратен си. Да до там. Те дори не ми дадат да плувам до там. А! Я да ги видим тя за кой ще вотнат сега. Сега не ще вотнат жани, значи като мен ме няма. Дай да видим кой ще е победителя. Е, това е, спечелих всичко и накрая ме пратиха за нафеци. Еми... Сега трябва да играят едно в едно за наградата. А еко монстра седи. А, сега ще се определи спрямо колко са били добри. Е, чакай малко, то трябваше аз и ти да сме. По принцип, да. Вау, ама тя нищо не правиха. То значи трябва... Мия да спечели. Не, не, гласувай за Алек, гласувай за Алек сега. Най-слабия. Айде да видим. Аз не знаех, че и ти можеш да гласуваш. Я да видим. Тя Алек е спечелил. Който спечели ще го обера на път за главния остров. Ще го удара, ще го нокаутирам и ще си му взема парите. Поема? Какво се случва? Подиума! А. Монстър съдята! Я да им какво пишат. О, не. Я да гледаме така. I have never won OMG. Значи, кой го написа това? Значи няма ли да дам да спечели? На Мия. И напиши, че няма. Не може да повяра, че е в топ 3. Пак ти измамниците. Алек! Не, това е моя вод. Айде, Алек! Всичките са гласували за себе си. О! Я да видим кой е спечелил. Дайте ми на мен наградата, дайте ми на мен наградата. Искам аз. Махни се, ти не спечели нищо, аз те бих. Тая я бих, Штефана. Most... Under the radar. Така. Кой е след това? Пак тя! Брат, това ще спечели. Тя ще спечели, да. Тази, за кой е бил най-активен? През цялото време. Алек, атака, Алек! Добре. Айде, нашият. Макар и да той да ми е основния враг. Team player. Мия. Аз. Не, Мия, тя беше от нашия отбор, не забрай. Ама той иска ми на мен да ми даде точка за готин пич де танцува в страни. Алек, тук трябва да е. Но това е много скандал. Алек! Е, едно на едно, брат! Стига, бе! Мия трябваше да спечели. Най-опасният. Кой е най-опасен? Тя да го заслужаваше най-много. Алек! Така! 4 на 3! И нашият победител е... Айде! Мия на последно място! Тъго... Алек! Благодарение на мен. Да. Алек, какво си мислиш ти? Дай да го пребиваме сега. Дай сега да го намерим и да го пребием. Искрени благодарности към монстърът, нашият приятел измамник, който позволи да ме изгонят.
Надявам се да сте се забавлявали с видеото. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.